Здравейте, скъпи приятели! Ето ни отново нас, Вики и Светла. Днес искаме да ви представим един изключителен снежен човек. Снежният човек на кино Г8, който бе изработен днес от Вики. Той е изключителен не просто на думи. Забележете сега от какво са направени очите и носа. Виждали ли сте друг такъв снежен човек? Споделете в коментарите, моля. Аз не съм виждала такъв друг снежен човек. Той си има и украса. Коса и украса от висулки. Виждате ли? Много красив. Също така, непременно, ако и вие сте направили снежен човек в изминалите ден-два, не пропускайте да ни го споделите. Да! Пожелаваме ви разкошен снежен остатък от деня и до нови срещи! До нови срещи от мен!